Какво мотивира постъпката ви? Нещо, което съм научил в всичките си години на този свят и на тази земя и на тази вселена, е, че в нашето битие ние трябва да следваме преди всичко сърцето си. Независимо кой можем да нараним по нашия житейски път, ние трябва да следваме нашата собствена воля. Така че защо го направих? Защото има хора, които знаеш в своето сърце, че обичаш. Независимо, че може би някой друг също ги обича. Твоята любов, ти трябва да се бориш за нея. Трябва да знаеш, че твоята постъпка ще те доведе до правилния път. Да, това до някъде е разбираема мотивация, но все пак, няма ли нещо грешно в самата постъпка? Нещо неморално? Зависи каква е вашата дефиниция за морал, господин интервюиращ. Защото моралът може да бъде много неща. Моралът, да, може не морално за вас да е някаква привидно лоша постъпка. Нали? Това може да го определяте като неморално, а пък за мен може да е супер морално. Може да е най-моралното нещо на света. Кой определя морала? Морала го определя обществото. Обществените норми кой ги определя? Ние всички. А аз съм част от това общество. Съответно, това, което определям аз за правилно и грешно, само в моите очи може да бъде правилно и грешно. Нима. А какво около обществото ви брандира като предател? Това е избор на обществото, с който, разбира се, всеки от нас трябва да живее, но всеки си носи кръста, разбирате ли? Това е просто един урок, който всеки трябва да научи, че независимо какво правиш, ти си носиш последствията за това и трябва да си подготвен за тези последствия, да, но и трябва да останеш винаги верен на себе си.